Стойо и това е Нио. Стойо, Нио. Добър ден още веднъж на всички официално и честит празник! Добре дошли, мили деца! Днес в този септемврийски ден сме заедно за първи път в нашето училище, където ще учим, ще играем, ще се забавляваме през цялата учебна година, нали така? Да. Да. Добре дошли на вас, уважаеми родители! Благодарим ви от все сърце, че избрахте нашето училище. Знаем, че сте изпълнени с трепет, с надежда и упование. Уверявайте вашето съкровище в ръцете. Ние приемаме като ценен дар доверието ви да сме родители на вашето дете в най-важните години на живота. Знаем, че децата са огледало на родителските и учителските модели. Те научават това, което са изпитали и усетили. Ако са обичани, те ще се научат да обичат. Всички искаме най-доброто за децата си, а щом знаем какво искаме, можем да го постигнем заедно. Днес, скъпи деца, за да ви поздравят, тук при нас са дошли и най-обичаните приказни герои. Трябва да ви знаете какви са те. Това е Дори, Стойо, Нио. Do you know? Who's that? Who's that? Yes! Great! Хайде да кажем и на български. Това е Червената шапчица. шапчица, точно така. А тук тези сладурковци кои са? Who are these? Little? Pigs, yes. Малките прасенца, трите прасенца. Трите обаче тук нещо мало има. Защо са две? Ще разберем се малко. Я да видим последната, коя е тази красавица с хубава рокля. Who's that? Who's that? Хайде добре, стой, ние. История. Коя е тази красавица? Who's that? Снежанка. Snow. И с нея кои са? Right. Кои са тези сладурковци? Who are these? И Чу. няма да ги преброим дали обаче са седми. Кой ще брои сега? Count how many of them? How many? One. Айде, Стоя! Ще преброиш ли колко са джуджетата? Колко джудженица има тук? Wait. Я да видим. Колко си? Сега ли шест? Едно. You count. Count how many? Шест. Добре. А на червената шапчица кой липсва? Как мислите? Кой липсва от червената шапчица? Няма да е бабата, тя е много възрастна, стара женичка, не може да излезе целият път от приказната страна. Няма да е тя. Кой липсва? Няма страшен герой, май. Кой ще е той? Точно така, браво, Стойо! Точно липсва. Значи какво имаме тук? Липсва и
ми чужденцата. Къде ще го сложим? Червената шапчица и басейницата. Трябва да съберем нашите герои, за да не се Браво, супер! Къде? Хайде стой да залепи сега джуджето. Къде е джуджето? Къде липсва едно джудже? Ето тук. А вълка той е от двете приказки, нали? От червената шапчица и от трите прасенца. Благодаря ви много. Great work! Браво на децата! Браво на вас, правите се страхотно, те, че нашите герои са доволни, щастливи. Така, и с много старание помогнахте на приказните герои да намерят своите другари. Затова те няма да ви изоставят и ще останат ваши приятели, които ще виждате всеки ден на стените и срещите по страниците на вашите детски книжки. Добри или лоши, те ще ви научат на това, що е добро, красиво и справедливо. Няма да видим сега това, което много се чудите какво е при вас на масичките. Това какво имаме? Едно тъжно, май прилича на слънце. Нали прилича? Жълтичко такова, обаче нещо е тъжно. Що е тъжно според вас? Какво се е случило? Слънцето ли? Май нещо ме е пасало на слънцето. Какво липсва? Точно така. Ще те липсват на Няма да слънцето. видим сега. При нас са паднали две. Ние ще ги видим. И при вас? При вас също има две. Хайде първо ние. Хайде сега да залепим. Да, хайде да залепим лъчите. Хайде, аз ще ви помогна. Ето така. Така. Хайде, стоя. Хайде, самичък. Хайде, ето тук. Хайде, Дори, слушай ми към мен вече. На слънцето. Имаш сам. Обратно, долу, обратно и залепим. Ето, гледаш ме. Искаш да го добре ли добре? Хайде, само да обърнем гледането. Насам. Така. Ето сега и ние ще сложим още една лъча. Още един лъч. И нашето слънце вече е пълно. Така, харесва ли повече? Какво сега обаче има? Пак е тъжно. Трябва да му сложим една усмивка. Я да заклесим една усмивчица. Хоп! И така стане по-удобно. Слънце. Хубаво! Браво на нас! Справихме се страхотно. Да. Така. Сега. За това, че ви се справихте страхотно и с двете ни задачи днес, ние сме ви приготвили и по един подарък. Тези страхотни бомбони са за вас. Можете после да си погледнете. Специални подаръци. Той заповядай. Стоя. Харесва ли ти сега? Ако искате, може да го отворите. Окей? Искате ли да ги отворим? Да видим какво имаме вътре. Айде да ги отворим. Дори? Айде тук да отвържиш. Само ще помогна малко. Айде, става назад. Так.
си благодаря. Носите ли този бомбон сладурски? Става грай сега е още телевизия да отворя. Ти сам искаш? Дай, Juice? Yes. Така, за всеки има по едно лакомство, по едно соче, по едно пожелание от вашите госпожи. И по две книжки, които За осветяване. Нали? Харесват ли ви? 100. Yes. Ще учим поетните знаци, героите. Yes. Да, какво е това? You know. Точно така. Варна бележка. Така, остава пожеланието за вас, като ви пожелаваме много здраве, прекрасен и незабравим първи учебен ден. След това една успешна учебна година, изпълнена с много хубави емоции, съчетани с хиляди детски усмивки. От вашите учителки, Харесва ли си Дори? Мама ще го изглади, ще го сложи в рамка. Разбирате, нали? така, Трябва да видим тези книжки. Харесват ли ви? Да не ви оплашиха, че са толкова много. Няма страшно, нали? това са вашите книжки. Малко през цялата учебна година. Харесват ли ти? На всеки има написани имена. Добре, да свършиш. Който не знае, ще се научим тук заедно да се разчитаме името, нали? Дори ти можеш ли да се разчиташ името? Буквичката знаеш ли си? Той знае ли си буквичката? Коя е твоята буквичка? А можеш ли да я познаеш, като я видиш? С тези книжки, виж как Виждаш ли някъде? Зим Е, сега зима ще учим след това. После какво ще учим след зимата? Алфабет. За? После книжката за пролетта. И накрая за лятото. Те ще стоят при нас. Тук ще ги прибираме всеки ден, ще ги вадим. Харесвате ли книжки? Ако искате, може да разбирате. Книга, да, Утре вече ще занимаваме. Но той вече си познава и буквичката на български. Ще ги напишем на българските. Да, може да сам ще я познава. Ще я напишем. На. Добре, запознахте се с книжките, дадахме и на рамките. За осветяване. Едната може да я вземете за вкъщи, а другата да остане тук да осветяваме. Когато има свободно време. Добре, сега, искате ли да се съберем всички заедно тук пред нашата прекрасна дъска и да си направим една обща снимка? Искате ли? Имаме и по един балон, който след малко ще излезе навън и ще го пуснем, като се пожелаем желание, което искаме да се случи през новата учебна година. Айде, Хайде да се направим снимка. Нашата хубава дъска.